Резултата в Пазарджик при 50% обработени протоколи в Общинската избирателна комисия, 55% печели Петър Кулински срещу 43% за Тодор Попов. А иначе напрежение преди края на изборния ден в село Сестримо, област Пазарджик. Хора от селото се събраха пред секцията, за да не допуснат до урните ново регистрирани избиратели. Копа, това посе... Кой се занимава да прави такива схеми за рандъм село? Че в селото са регистрирани на един адрес 50 човека, без да живеят изобщо там. Кметът на Сестри му обясни, че става дума за хора, регистрирани в законно установения срок. До сблъсъци не се стигна заради намесата на полицията. Кмета ги успокои, че няма нарушение на закона. Никъде в закона не пише колко души могат да живеят на един адрес. Защо сте се събрали тук пред секцията? Какво ви води тук? Се запознаем с новите гласоподаватели, които са... Никой не ги познава. Не ги знае, не сме ги виждали. Имаме нови съселени, чухме тук и затова решихме да дойме да се запознаем с новите съселени. Защото ние сме си тук от години. Копале, ти представаш ли си какво се случва? Това не е сериозно. И те си били от тук. За колко хора става въпрос? Ами, доколкото знаем, 50 и няколко за Сестри му мисля, че беше. 50 и няколко човека. Ние нито сме ги виждали, нито сме ги чували. Искаме да се запознаем с тях. Видях някакви хора, дето идват с коли, опитваха да се разпират господавателите. Стефан Джамов, селския бик, ще ги маризи всичките.